Юго-Источна Германия, на река Пагниц и на канала Рейн-Майн-Дунав е разположен Нюрнберг. Богата е историята на този близо половин милионен баварски град. От 1050 година до 1571 година Нюрнберг е важен център на Свещената Римска империя. Там заседават Райхстагът и Имперският съд. В самия център на града, на брега на река Пагниц, се намира най-голямата болница в средновековна Европа – Свети Дух. А готическата църква Лоренцкирхе е била построена между 1270 и 1350 година. По време на Втората световна война и тази сграда е срината до основи, но голяма част от вещите в нея са укрити и запазени. След дарения от енориашите, оригиналният вид е възстановен и през 1952 година тя отново отваря врати. Впечатляващо дело на нюрнбергските майстори, които изобразяват подробности от живота на Христос, както и образите на покровителите на църквата – Свети Лоренц и Свети Стефан. Постепенно Нюрнберг се превръща в основен търговски център на пътя от Италия към Северна Европа. През 1219 е обявен за свободен имперски град от император Фридрих II. През 15 и 16 век Нюрнберг става едно от средищата на германския ренесанс. Марктплац и красивия фонтан, манастирът Свети Дух, Фрауенкирхе, къщата на Дюрер, графският замък са едни от основните места, които трябва да видите, ако посетите Нюрнберг. Старият фонтан е издигнат през 14 век и представлява пирамида от 40 внушителни фигури, герои от древността и средновековието, философи, евангелисти и други известни личности. Шюнер Брунен е извор, за който се носи легенда, че всеки трябва да докосне един златен кръг за късмет. Не забравяйте да си пожелаете нещо много хубаво, защото след като сте докоснали гривната, то непременно ще ви се случи. Поради значението си в Свещената Римска империя, Нюрнберг е избран от Национал-социалистическата германска работническа партия за място на големи партийни събрания и митинги. След идването на власт на Адолф Хитлер, градът се превръща в национално светилище за национал-социалистите, които изграждат множество представителни сгради. От този плац са познатите кадри от кинохрониката от средата на миналия век на тълпите, хипнотизирани от речите на хитлеристските водачи или маршируващи с факли, кафяви батальони по време на партийните конгреси. По време на Втората световна война в Нюрнберг се произвеждат близо половината немски двигатели за самолети, подводници и танкове. Затова градът е силно разрушен от британските и американските бомбардировки. След войната е построен отново, като много стари сгради са реставрирани в предишния си вид. Повечето са в характерен за Бавария стил. Сред тях се открояват внушителната сграда на железопътната гара и на градския театър. Възстановени са и много хотели, сред които и любимият на Хитлер Дойчерхоф. След края на войната, в сградата на Двореца на правосъдието се провеждат известните нюрнбергски процеси срещу висши функционери на Национал-социалистическата партия. Обвинени са от представителите на страните победителки във военни престъпления и престъпления срещу човечеството. От деня на завършването на Втората световна война до началото на процеса минават малко повече от 6 месеца. Слава Богу, и процесите, и присъдите са в миналото, но то никога не трябва да бъде забравено. Може би затова в Нюрнберг се намира единствената в света улица на правата на човек. Отново сме на канала Рейн-Майн-Дунав, на път към друг баварски град – Вюрцбург, откъдето започва още един оригинален маршрут –
романтичният път на Германия.